Ангел Петров, капитана на Манастирище 2000, първа победа на началото на първенството с 5-2 срещу Балкански вихър. Изненада ли ви срещу Балкански вихър и някои думи за матча? Да кажа, не ни изненада, кой знае какво. Хубави млади момчета, взели са гледам 2-3 опитни, Стоянчо там и легендата Геннадий Симеонов, плюс там това момче от Мездра Теди. Смятам, че са един приличен отбор и ще дадат тя добре на доста отбори. Те опуснаха доста положения, ние си вкарахме нашите първите ни 3-4 удара, 3 гола, което успокои матча и оттам нататък си решихме матча още тогава, преди на момент. Лигата вече е с два нови отбора на Нашенци, Пчелна майка и Балкански вихър. Очаквате ли така да има по-различен развой аматьорска лига по мини-футбол във Враца тази година, като смисъл отборите, които ще спорят за титлата, става просто за първите места? Най-костото е, че отбор като организиран хаос първо така се отказва от участие, което бяха много приятно отборче. Да, съжаляваме. Хубави са и двата отбора. Пчелна майка, както винаги, е фаворит. Там са хубави футболистите. Надявам се да стане по-интересно и смятам, че върви към по-интересно. Гледам публиката също и днес, че е дъждовно, има доста хора. Интересно е. Смятам, че за бъдеще ще бъде се по-хубаво и по-хубаво. Ще ни попитам пак, да питах на микрофона пред зрителите тук на игрището. Няколко думи за предстоящото участие на турнирите в Шампионска лига, Лига България, нашите отбори. Предполагам, че тази година може би ще се представим по-добре, ще играете в Лига България. Да, аз отдеве казах, че очакваните са ни малко по-големи, все пак турнира е втория по ниво за България, така че предполагам отборите ще бъдат едно ниво по-ниски, по-ниска класа, да го кажа. Надяваме се, че ще се представим по-достойно. Стигнем поне полуфинал, там четворката влеземе, ще е идеално. Там имаме доста опитни футболисти още, които ни идват, и Илиев, и Пилитов сме картотирали, да се надяваме, че ни помагат с някои важни мачове. Тук и тези местните момчета сметвам, че сме си добре. Това ми беше въпрос следващия, ще запазите ли отбора? Общо взето сме го запазили, май с изключение на Николай Ганчев, който е един основен футболист, просто започна да играе във В група наново и няма право, доколко знам. Май за турнирите има право. Да. И Светли Валериев май няма да участва, доколко разбрах. Но нищо не се знае, не сме картотирали, могат да се върнат, са на почивка момчето. Основно сме всички, даже имаме две нови попълнения, така че... Продължавате да се забавлявате вашия отбор, така виждаме и днешния матч, забавления, хубави удари, центрирания, голета. Общо взето, това е футбол на малки вратички, атрактивно да бъде за публиката, да има нормално да има време на време и малко злобичка, има спортна, разбира се, и така че смятам, че се справим. Господин Петров, успех ви желая. Благодаря, ясно.